Гоши? Гошко? Гошко? Гоши, я кажи, коя е тая буква? О, червено. А тази? С. Добре, а тази? М. Тази? А. А тази? Т. Браво! Тук кое? И кратко. Къде е и кратко? Я покажи и кратко къде е. И кратко. Я го покажи. Браво! Буквата? Тази, коя буква е тази? В. Браво! А тази? На. Браво! А е тази? Т. А тази? Ил. Браво! А тази каква е тази? Е тази. Ето тази каква е? С. Как? С. Браво! А тази? Тази. Р. Р, да. А тази долу тука? Л. Браво. А тази? П. Браво. А тази? У. Браво. А я кажи е тази коя е? Е тази. Хляб. Коя е буквата? Хляб. Не е хляб. Буквата коя е? К. Браво. Отличник. А тази? Д. Браво. Коя буква да те питам още? Д. Браво, браво, знаеш ги. Я да видим някоя друга буква, дето нямаме. А тази коя е? Тази. Б. Не, тази. В. Браво. А я кажи, тази цифра, коя е тази цифра? Г. Цифрата. Тази буква коя е? Г. А тази цифра? Числото колко е? Гошко, колко е числото? Виж тук в ръката ми, виж. Колко е това? Число. Г. Не е Г, тати. Я кажи тази цифра колко е? 4. Браво. А тази цифра? 4. Тази цифра, я виж пак хубаво. Тази цифра колко е? Гошо?